Işte. Molotov'un içti. Haydi! Хайде! Още 25 хиляди точки! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Карисма, откъдето ще играем Педобеяр. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Имам една не чак толкова приятна новина и това е, че има шанс да започна лайфа малко по-късно и изобщо да няма лайф, което не зависи от мен, така че ще ми извините, ако днес просто няма стрим, все пак може да наглеждате Facebook страницата ми. А сега ви пожелавам приятно гледане. А, живи сме! Не, ти си. Наистина. Живи сме! Ай, аз съм жив, да. Шадо! Педо! Беги, батко! Беги бързо! Тук сме в някаква мина, брат! Аз съм по някакви тунели. Добре, Шадо, че аз не знам какъв герой съм, между другото. Абе, това да не е някаква карта на Tomb Raider или нещо такова. Оле, не май. Оле, мале, пирото тук, беги! Ле, тук! 9-6-2, а, какво стана? Аз съм инфектед, ние играем на инфектед моба, заразявай, ангеле! Пирото да трябва да победят бързо! А, не, аз не съм педо. Еми, сега ще станеш, чакай! Пип, пип! А! Мами, изяща ги! Припедова, брат. Да, аз ти? Да! Страхотно! Давай, яш, ангеле! Що крескате ли, бе? Само пищи, жуе, малко се успокой! Ще пища! Опа, желирано педо, моля! Е, тук за жалост не изписва кой колко убийства има. А, само един ли е жив? Да бе, а, и той се трансформира. Рип. А, не, пише. Пет убийства имам аз. Чакай, как не свършвате? Ами не знам, то целият мап е педота, някой се е скрил някъде. Няма живи, аз мога да спектейто някой. Е, тук горе имаше. Ох. Оп, умря един. What? Дове, чай, ти ще взема при кейс. Майната. Мале, каква е тази странна карта? Какво е това, бе? Някакво куче има тука. Падам, умирам! Щях да изгоря в лава. Падаш, умираш. Кво е това, бе? Някаква книга с проклятия, брат. Тук ми имам чувство, че това е паркурма, брат. Виж ги къде стия, бе! Е, гори има едно слоникче! А, браво, биха го. What? Ама той наистина е като паркур мап. Ох, ще се му убия. Има някой, който се е скатал някъде. А, не, моля ти се, не знам. Някой много тежко се е скрил. Аре бе, плъх мръсен! Умирам! На пет кръв съм. Брат, потопих се в лавата, мислех си, че... Нищо няма ти направили, какво? Не, аз изобщо не видях, че е лава. Този е някъде наляво. Ето, тук го чувам. Аз чувам някой... някакви музички, брат. Брат, аз мисля, че този е в... ей, това тука, проклятието. Чакай, бе. Брат, активирах ръчка! Чакай, какво направи, бе? Спечелихме. Спечелихте, давайте, живейте. Аз съм пришадал, че... аха, ето, бе! Ето, го ангел, аз къв съм. Аз си мислял. Чакай, се отварям безплатен кейс, стой една секунда. Гледай, бой то. И розовото момиченце. Така, и... намерих едно пелото, папелу ли е? Не. Какво? 1000 точки, окей. Нееее, 10 точки, заминах. Добре, няма значение. Перото, ангеле, бягай! Ааа, чакай, не мога да затворя това. Има ли смисъл въобще да съм... ааа, перото ме прескочи, окей. Перото ме прескочи просто. Нещо гръмна тука. Мале, некои изриви нещо. Добре, бе, как ще е зад мене? Ууу, много добро място сте си намерили, пише, кът. Сигурен съм, че перото няма да ви види. Пет премиум. Три премиум. Мотни, бе! Значи, ареното Василия е поета. Изтропах се. Изтропа ли се? Тихо! Брат, как се качат там горе? Слиза малко надолу, няма смисъл, съм тук. Не мога да се кача, брат! Някакъв друг Шадо. Ти женското ли беше? Васе. Погледни напред. Къде напред? Той не мърдай, погледни на твоя ляво. Къде си? Хелло. Как се качи там, бе? Еми, има едно растение тук зелено.
А вие на растението ли се по... Качи се по листата му и ще можеш и ги да се качи. Чакай. Той перото беше тук допреди малко. На листата му. Бързо, качи се. Ама някъде зад мене то. Давай, скачай. А, то тук е бъгнато. What the hell? Да, малко е бъгаво, тук е най-високо етаж, ама не мога да се изправиш и отвратително. Виж го кучето! Васе, я, ела, аз предлагам да слизаме. Чакай. Слизай, аз слязах вече. Тук не мога да се качи никой. Аааа! Бъдсти преба. Аз съм виновен. Признавам се, тук аз бях виновен. Не погледнах. Аз се изгубих. Какво ще ми се падне от него? Изненада. Аз получих нищо, надявам се и ти. Не! 25 000 точки! Удри! Аре, черпи малко. Не. Айде. Не, ще купа weekly case. Weekly case за 10 000. Така. Готови или не? Бум! И от него ще ми се падне, айде! Айде! Нищо, моля те нищо. Айде! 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 Още 25 000 точки! Майко мила! Току-що излага. Не съм. Напротив, излага току-що. Не мога да се падне два пъти подред 25 000 точки. Имам 53 000. Какво е това? Къде отиваме? Shadow Hack. Ами аз съм отвънка. Monster Hack. Аз предлагам да отидем на растението Hack. Чакай! А перото е до растението близо, да знаеш. Видях го май. Не съм. Така. Не е близо до растението. Този мап е много, много странен. Жив е. Виждам го. Претраква хора. Лисицата ще умре. Фоксът ще умре. Не умря. Защо да не забравите, че тук може да се блъскаме взаимно, така че внимавайте много. Две перота са май. В момента гледам как две перота има толкова много неща за време, че не мога се ориентира. Ангел го видях как умря, брат. Горкичкия, миличкия той. Ава, се ти си на другата страна, видяхте. Млъкни, перото е под мен. Виждам, надявам се да те убие. Аха. Тя май не знаят как се качат. Той му се дупи. Дали не знае? Аз там се бях качил веднъж. Там Васе не трябваше да отиваш, там е по-лесно да се качат, има някаква опция. Да, знам, а помислих, че ще се качи горе този мизерник. Ето го и другото. Не бе, виж ги, те не знаят какво искат. Според мен не знам какво искат. Ти малко знаеш, те не знаят самите, така че няма значение. Гонята на та пръста. Монстра, толкова ми е силна свет. Много се спиша. Ми брат, погледни колко хубави дами има тука. Как да не съм, да не се оближи човек? Всъщност не са. Ето там има колкото и дами, толкова и луковица. Това е бебе, има една прилична. Така. Останалото се учита. Аз слизам долу. А перото е тук, да знаеш. Знам. Ама той защо не се опитва да се качи? Кой е това, обърна точно? А бе, не, набих се пред него! Сашо, прескочи. А, право. Монстър умря. Прескочи го. Бягай! Аз искам да видя какво прави тая книга. Защо ме гони мен? Проклятие! Искам да призова някакво чудовище. Демо лисица с две топашки. Да умря. Призови своята смърт, Василя. Едно соникче, две соникчета, три соникчета. Брат, аз понеже съм смел, ще стоя долу и ще го чакам. С гърдина пред. Само ги чувам как ги избива, пък не знам. Аз не чувам нищо. Мале, долу съм риса на нещо хубаво. Здравей ти, деца, аз се завърнах. Ще има нещо яко за вечеря. Гладен ли сте чат? Ангел, стримва ли бе, брат? Не. Това не можа да се качи тука. Как ми каш чат тука? Не, стой, фъкъпнах! Се си права лайката. Айде. Зад мен ли е? Да, бягай. Ей! Той не може скъп. Тук е пъгнато! Да. Беги! По петици ти е Василен, тебе годи! Ле! Айде, джиджи. Айде, дай да спектейтвам шоу. Да! Бягай! Айде. Next level notch! Next level notch! Не е за тебе вече. Бягай, Василен, за тебе, точно за тебе. Той е май българин и няма да спредате гоните. Да. Разкали се! А, не, изгубите. Чия следващото. До тебе бързо, качва се. Пак те намери, бягай. Тихо ме, брат. Гледай, като е трайхард, дали сега ако беше умрял, брат. Къде? Да, точно под тебе ще дое. Под тебе. Чай, ще го бутна тоя. Не, под него, не. Разкари се, бе! Разкари се! Айде, джиджи.
Мъртъв си, Shadow. Айде! Няма! Shadow Hack не умира! Брат, той пича, що не скача, бе. Той не мога да скача, да, той не мога да скача. Айде, браво, Василий. Леее! Брат, ще се му би! Съм убийство, май? Да! О! О! Педоубиец съм! Край! Нов ачивмент! Може ли попитам как мен ме уби от 5 метра? Твърде откачени паркур умения, мей! Измъчих се тука! Толкова уникални паркур умения, невероятни са, Василе. Брат, направо го побърках, ей! Ей! Побърках го! Тай да не побърках човек, който ти донепи по-койото, дори като е бил пиян. Сигурен съм, че не е бил пиян никога. Той е па на цветето. Трай хардър. А! Какво казваше за педобиеца? Как се разкра... Ле, това го видях. Как се разплока. Каквото кацам върху теб. Ама аз не видях, че идва. Но той не видял, разбираш ли. Трябва ми кажеш. Търся нещо и не мога го намеря. Айде, живи съм. Почваме. Така. Е, как не съм педо, бе. Монстър е за тебе съм. За аз да, видяхте. Идвай. Сега ще направим това, което искат предния път. Айде да видим. Само да не пукам. Само да се спомня, тук беше някъде. Напред е. Зала. А, бум, не, всъщност объркахме пътя. Долу. Маля, аз съм пред перото. Добре. Нагоре. Обратно. Ева сам. Ето насам. Беги. Ще въртнем перото така да му е тъпо. Са... Леле, а какво случва? Монстър е надолу! Какво гърми? Надолу! Перото е тука, монстър е надолу! Добре, аз се го пишам къде е едно... За тебе, точно за тебе! А, то наистина съм тъпо! Умря ли? Не. А, той изчезна, тъмън ще го прескоча. Да, защото е зад мене! О, той е стрим снайпер, така не е. Клип снайпер. Още не зад мен! Ами, не знам, ако видях как минава по мините тук. Монстър идвам отвън, май. Добре, идвам и аз отвън. А, пак педото е при мен пък сега. Ела там, дето преди беше горе. Педо е при мен, Shadow Hex. А, той тук има опрът ли, бе? Педото точно пред него изкочих. Моля ви се, спасете ме. Ето ме, монстър е нагоре. Нагоре съм, ама педото също е нагоре. А, педото е за тебе. Знам, че е зад мене. Мамка му. Така, стой. Друго педо. Измъкнах му се. Леле, пак идва! Бе, те май се почва от две, бе. Леле, две са! Не, бе, две са. Леле, майко! Аз съм отвънка, Васе. Идвам. Качвам се на растението да съм на безопасно място. Я си идвам, той че е мазал. Падна под растението. Леле, тук някой бяга! Не мога да скача, много съм притеснен. Давай, монстре. Вече се вярвам в теб. Как се качи горе, бе? Чакам те да направя. Брат, не знам къде да дойда, мазал е. Отвънка и се някак си, пък не знам как. Как успя да се качиш горе, бе? Всеки път те... Бягай там, Василий, бягай там, перото! Къде бе, брат? Не ме лъжи! Ангелия, бъркаш го. А, Васе, така, стой. Слизи, не се качи. Как бе? Идвай обратно в мината, бе. Леле, брат, ти си ненормален. Идвай, за тебе съм. За тебе съм. А, къде е ръчката, човек? Ама аз я знам тая ръчка, за какво ми я показваш? Не, искам да ме затвориш вътре. Как да те затворя вътре? Чакай, то не е ли нещо като стайник? Стайник. Има, да, между тим, една стая, която е просто нищо. Стой, това бяга от нещо. Стой, бягат, не дей отиваш. Стой, ела. Ето го. Да, така. Затваряй ме. Така ти ме затвори. Ми, вече съм вътре. Къде си, бе? В стайника съм. Ама на моя град това не работи. А, работи при мен, затворени сме. Отвори ме, не се изтъкни ме. Моля да отвори ме. Няма да те отворя. Аз се излязах сам. То след време се отваря само. Ама там ли бе? Аз мислех за тука. Не, ето тука има друг стайник. Абе, брат. Добре, ела тук. Ела на твое да видим. Ама, да се лакам от тука. Тук сме задане на улица. Монстър е излез. Минута и малко. Чакай, че се опарих на лалата. Леле, двете перота са от тука. Двете перота газ. Къде са? Ангел, жив ли си? Не. О, видях ги, минах за тях. Ангел е... Излизам отвънка. Аз съм на 30 кръв, защото цопнах плавата. И аз цопнах плавата, да съм на 70. Той е май съхва. Не! Оу... Стълбите на свободата. Брат. Свободни сме, стабилни сме. Направи стръпнах, топа не мога да се качи, неграмотник. Аз съм в мината. Едното перо се самоби между другото. Left the game map is missing. Айде.
Само едно остана добре. Можеше да взема това злато, ще да си го скрия така колко животчетата. Той рун стана много, много, много напрегнат. Ще напрегна си. Аз чувам нека музика. Аз се въртя в кръг и не знам как да спра. Така. Добре, аз се качих на най-сет мястото при... Направи нещо. На малко момиченце. А, what? Той е извън мапа буквално почти. Здравейте деца, монстра отново отвън. Монстър е петото е по тебе. Мале, шар се пусна в него, пезда, искам да го видя. Така, качвам се тук малко на безопасност. Здравей, ела, приятелю. Добре съм. Отдъхвам си. Значи за 25 секунди няма да рискувам да скачам долу, искам да оцеля. Съгласих се. А между другото, ти оставаш Диря май. А, не оставаш. Не оставам Диря. Ти Васили оставаш Диря. Влизам в мините да рискувам живота си. Аз наистина оставям! В благото на злотото. Мала, оставам сърца! Ужас! Не оставиш сърца, вот. Безобразие! Оставя. Верно ли оставя? Не съм забелязал аз. Много обичам перото за това. Айде, GG, спечелихме! Браво! Аз съм! Вау! Ей, Саш има. Ще боли. Боц, ангелче. Не, далеч от тебе, не. Гледай сега колко убийства правя. Поне 10. Приключих. Поне 10 убийства. Чакай, ще пробвам да се метна на водата като пич. Така, почвам. Едно. Не се мятайте във водата. Гледай го. Две. О, не, вие ще ни изпобиете. Три. Ай, изкараме от сервера. Честито. Четири. Пет. Стой! Ето го, пет! Шест. Стой! Ара, умри, бе! Малък път това джанела тука. Шест. Оу, чувам експози. Ангел, чувам. Седем, осем. Но не дочувам. Девет съм направил. Виж го, бе. Ей! Ела, бе, момиченце малко, ела, бе! Ще те преследвам до края на живота ти! Мале, предпочитам да... Ангеле, ела тука. Боц, ангел! Не! 10! Ангел беше фаталното число. Ауч. 11! Мале, ще ги изпокълцам, ей. О, виж го това дребня тука. Тука ми трябва приятелчето обаче. Трябва ти приятел. Опа! Нужда. Леле, той не умря. Той не умря, брат. Ела бе. Верби, не умря. Къде отиде? 12! Мене между другото ме изкара от сервера, така че приятна игра. 13! 14! Убих го това, дето ме зачи. Разбрахме, че можеш да бориш сладко, радвам се. Брат, аз си казвам, ще ги скъсам. Мога да бориш по моя помощ. Е, имам още 3 минути. Сега целта ми е само да ги намеря. Опа, 16! Да. Колко живи можете, бе? Бая, всичките са на нова сейф място. Ааа, сега ще станат unsafe. Буквално ако отидеш там ще стане... Опа, един се беше скил. Ще станат unsafe. Не знам, само... Опа! А, той мина под мен, бе! Аз скочих, мислех, че и той ще скочи. 18 убийства! Мерин, който кемпер на някакво място, където май никой не знае как се качва. Така, време да излезем навън. То тука ще го оставя за момента. Опа! Приятелю! Ела бе, боц, 19, то се самоби. Боц, 20, 21. Гледай го. Леле. Дали не ги съсипах, ангеле? Колко останаха? Нямам си идея, но мен не заболя. Ами е тия тримата май. Опа, чай, че не успях да се кача. Точно за теб имам момиченце. Стана бе, брат! Бъгнах! Браво! Къде отиде тос? Един, два, три... Ела тук, ела! Четири човека. Супер! Аз съм зад единия, той е зад другия. Ах, тука всеки път забравям, че мога да скъся. Ела бе, сладур бе, ела бе! И това идва. А я гона, не? Леле! Ай, сега ще го хвана, гледаш ли? Гледаш ли? Опа! Ще успееш? Леле! Айде, забави се, брат! Аз между другото над главата на това виждам един мазнен ерор. Убих го. Добре. Трябва да го виждам. Паднах. Останаха ли двама? Двама или трима по-скоро? Не. Трима, да.
Ела бе, сладурче. Я кой се преби? Я кой се преби? Брат, тя е толкова малко, че няма виждам. Ела, приятелю. Ау, бейтът. Къде отиде? Как ходи назад? Така ли бе? Така ли бе, жава малка? Ела тука, ще да скрускам. Гей са. Боца, айде, замина. Айде. Ми остана вие и двама. 23 убийства. Да. Един е навънка, другия някъде вътре. Ето го другия. Сляп ли си? Айде. Няма той, брат. Имаше преднина. Дирията да му гледам. 3 секунди. Мапа не е толкова голяма, не е толкова малък. Добре. Mm-hmm. Приясна дири. Е, той тук винаги ще се върти, тук аз не мога настигна. Да. Няма смисъл. Се опитам да го пресрещам от другата страна. Пак да видим. 10 секунди. Знам. То другия не мога да се качи при другия пич. Брат, почти го хванах! А! Той един. Разминах се. GG. Еми 20 убийства, доволен съм. Опа, убика и другия. Само един остана. Вау, само един. Вау. Мисля, че днес стана брутално. Лично аз изключително много се забавлявах и беше напрегнато, беше забавно. Абе, топа си беше. Ако и при вас е било така, не забравяйте да чубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете най-горе в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.